Между другото, може да... Това видео да е много тъпо, но пък какво се прави? Днес ще разбереме един от най-често срещаните въпроси на света. Кой е просто най-силният моб в играта? Защото двете най-силни моба са Уидърът и Уордъна. Сега ще видим кой е най-силен и кой ги бие всичките. Така, първо слагаме за Уидърът. Така. Тъй, Уидър. Цак. И един Уордън. Ето ги сега. Аз ще ги гледам отгоре. Ще ги гледаме заедно. Бам, добре. Така. Уордънът изобщо дори си няма да представя, че съществува Уидърът. Така, добре, ти ще се биеш слайма. Мисля, че този звук не го ли ловяш, идиот? Че си просто обаче. Уидърът дойде, добре. Уидърът е тук. Само... така, удрай го. Атака бе. Ей, това е бе, човек, това е. Айде, сега почна наистина истинската битка. Вие за кой сте? Пишете долу коментарите за кой всъщност сте. Или бяхте. Така. Охо, лерей. Аз съм тук за Уордъна, защото почти всеки път подкрепям Уордъна във всичко. Така че да. Мале, Уордъна не умира, бе, бацето. Мале, ако го нямаше и това, не знам какво ще заправи Уордъна, човек. Та овца го привлича с звука, ама беги го откъде. Така, Уордъна, как го оцелва, бе, човек, леле? Чезнеш ти. И го е отровил, и му бие демича яката, ама... Не знам вече, просто не знам, човек. Мале, обаче по-бърз явно е Уидърът. Той Уордън не знае на кой сад се намира. Погледни го, баче, той горкичкия. Мамо, те докато са бият, ще стане утре, бе, човек. Уордъна са спрели, бе? Опа! Добре, малко по малко му бие демичаст. Тоест... Какво там, бе? Коя е тази дупка там? То само да ми излезе, само да му слезе долу на Уордъна. Уордъна бие повече демич между друго с ръцете, отколкото с тая магия дед прави. Така че да. Охо, лера. Слезна надолу, на земята. Бате, Уордъна го фана. Фана го Уордъна. Уордъна го фана. Тук е Уордъна. И Уордъна го би. Боже, леле, ако умре сега Уордъна, не знам, човек. Леле. Уордъне, бегай, бате, бегай. Бързо! Бегай оттам. Ох. Това беше, хора. Чао!